Здравейте! Здравейте на всички! И Христос възкресе! Наистина! Да, намираме се в Феникс парк, както ви обещахме. Днес е 5 май и българската група тук в Дъблин е организирала нещо. Празнуват Възкресение, разбира се. Не знаем кой го е организирал. Предполагаме, че е едно от двете училища. Значи има две училища тук в Дъблин. Едното е български, да кажем. Едното е Азбука, а другото е Райна княгиня. Да. Ще ги питаме, разбира се, и ще ви кажем кой го е организирал. Малко сме закъснели заради мен, ама... Почти половин час, но да, отиваме натам. Преди 2 дни гледахме прогнозата и беше напълно облачно очакването. Даже мислихме, че май няма Даже да може би ще и вали, обаче накрая прекрасен слънчев ден, хора. Така че едва чакаме да видим каква е ситуацията. Да, за пръв път се събираме с хора от България така, на организирано събитие. Така че много ни е интересно да видим как се отвиват нещата. А Злати, куцук, пълен е парка. Между другото, коли едва намерихме паркинг, страшно много хора, играят разни игри. Между другото, да, ще има доста игри, ще има танци. Окей, ще се видим там. Намерихме местенцето, ето паркирахме се. Само да ви покажем. Всъщност не сме закъсняли. Те малко закъсняват, така че там сме на време. Ето тук има още няколко човека. Там има още няколко човека. Тази маса е нашата също. И главният човек, който го организира, идва скоро и ще сложи едно българско знаме, така че да се знае, че сме ние. То трябваше и ние да имаме едно от тия манинките. Да. Не викаш, ама... Ай, пуснаха музиката. Вече може да разпознаете къде е мястото. Ето го знаменцето. Доста хора дойдоха отведнъж и стана доста забавно. Да има топка и аз да не мога да се включа. Много жалко. Кажи ни, кой организира това събитие? Всъщност събитието се организира всяка година от българи от нашата общност тук в Дъблин. Всички спомагаме за организацията, всеки е добре дошъл и всеки може да донесе козунак, яйца да се чукнем, организираме си състезания, игри за малки и големи. Тоест, организацията е от всички българи в Дъблин. И също така, и не само от Дъблин, идват хора от други градове. Днеска имаме гости и от Арма, за което сме много щастливи. Супер, благодарим ти. Айде, търси се яйцето. Къде ми е яйцето? Да ви покажа колко неща има за хапване. Има домашни направени козинаци. Каквото месце, което вече няма. Разни рецепти. Здравейте! Емил и Валю Кита. Да, който първо рита и после от Стара Загора. Супер! Те живеят в едно по-малко градче тук в Ирландия и дойдоха да ни посетят. Сега става групата все по-голяма, че да снимам. Ай се видим после, да. Събрали ми се. Злати, какво започва сега? Време е за... За какво е време? На игри. На игри, да, и ще участваме за чувала. Злати се включва в спринт 100 метра. На един крак. С нисък старт. На един крак, ако иска някой гаранция. Да, аз съм те записала за играта. Първата игра е игра с букви. Колко гласни и колко съгласни имате от отбора ни? Гласни. Дигай гласните горе. Вероника е на английски ли е, бе? На български. Това е исто. Христос воскресе 100%. Я, ние сме готови! Ти си надолу, Христос, надолу си в края. Готови!
Дигайте буквите горе, горе буквите! Тишете ли пакта? Много дълго сте! Ей, другите са готови! Да видим съто. Възкресе. Воистина възкресе! Супер! Цялото село изгори, кода излизаше. Има едно ухо, но не чува. Няма ли шивачки? Ай, глада с конеца! Айде сега, кое има много игли, но не шие? Таралещо. Елата. Добре, дайте да жужа две награди. Дайте. Кое нещо има 4 крака, но не ходи? Маса! Да. Кое нещо може да хванете, но не и да хвърлите? Грип. Да. Или каза? Грип. Дай тук награда, Жужо! Кое нещо има 4 пръста и палец, но не е ръка? Как? Не е крак. Ръкавица. Да. Готова ли си? Мери има 4 дъщери и всяка от тях има брат. Колко деца има Мери? 4. 5. 3 лекари казаха, че Бил им е брат. Бил казва, че няма братя. Колко братя има Бил? Трябва да питаме майка му колко. Няма братя, има сестри. Госпожо! Хоп! Браво! Коя е следващата игра? Тя е за децата. Окей. О, яйцата на лъжица ли ще носят? Първи тръгват Дани и Роско. Дани, ти си като моето момче. Ти си зад лъжицата и зад лъжицата. Няма да се сърдите, който падне. Това е игра. Всички сме тук да се забавляваме. Чувате ли? Минете между топките. Готови ли сте? Чакай, като минат надолу. Давай! Нека, айде минута! Готови? Марк! Червен картон на Марк, държи яйцето ми, трябва да държи яйцето. Сина ми читин. Готови? Марк, колко си? Давай надолу, давай яйцето с лъжицата. Ти да разгледаш едно, бе. Готови? Аре бе! Бягай! Бро, бягай! Бягай бе! Антони! Давай, Антони! Антони! Давай, назад! Готови? Бягай до топката! Бягай! Давай! Бързо! Давай обратно! Давай! Бягай! Браво! Готови? Ясо! Нечестно! Браво! Браво! И така беше от празненството за Великден. Супер си изкарахме, направо перфект. Българите сме си темпераменти, весел народ, всички ни гледаха около. Също така много благодарим на организаторите и ни беше много приятно. До скоро! Чао!